Колеги, здравейте! Трошево по документи 112 квадратни метра. Коридор, килер, голяма родителска спалня с две лукси и небе. Хубаво помещение. Много голям дневен тракт, юг-запад изложение. С две малки тераси. Виждате колко простор има имота. Оставено място за трешник в продължението на коридора към банята. И втора спалня. Също с прилична квадратура. Благодаря ви.